Добро утро, малки мечоци! Днес е последният ни първи ден на първа смяна. За първа смяна. Чакай, какво? Вече сме 12 клас и раздаваме валентинки и се занимаваме с някакви супер влюбени от 9 клас. Бяха много смешни. Бяха много смешни, защото ми напомнят на нас, когато ние бяхме 9. Кой клас сте? Виктор! The sun don't shine when I'm alone. I lose my mind and I lose control. I see your eyes look through my soul. Don't be surprised. Аз тук държа Мирончето и Тео и халюцинирам работа. This all I know. I felt the highs and they feel like you. See a love like mine's too good to be true. And you too divine to just be me. Хопа! Айде! Здравейте, приятели! В днешния урок 12-я клас съм в част по физическо и сега ще ви покажем нашата дейли програма на Златните момичета. На Златните момичета, защото ние двете сме част от Златните момичета. И това правим в част по физическо. Обикновено танцуваме и народни танци. Да, и обучаваме тези, които не знаят нищо, като Това е идея. Ние мотивираме хората да се занимават с това, с което ние се занимаваме. Направиха го! Невероятно просто какво се случи тук! Ама аз преди може. Подписването на мирните договори в Египет през 1979 година и Йордания през 1900. Ще имаме тест явно. Уна, бера. Да, по Георг Хених, майче сега ще правим за Георг Хених. Защото аз си показах, това тя ми вика, това значи, че ще направиш теста, добре. Кой тест? Няма тест. Не, Какъв тест? Георг Хених не е толкова трудно. Георг Хених. No, Георг Хених. I fuck with Георг Хених. Омага, защо не почнем да правим видеодневник? Ами то това е идеята, Вики. Не, ние си снимаме влогове, госпожо. Наши житейски преживявания. Не, Тя не щя. Ама чакай! Май последователно, не знам кой къде беше. Ти от тази страна, я от тази страна. Аз така да пием туалет. Ама телефон! Това е домашния любимец на класа ни. Казва се Тошо. Искаш ли малко масло? Искаш ли масло? Не, бе. Добре, ако ти трябва ми звънни. Госпожа, малко масло искате ли? Масло искате ли? А бензин има ли някакво? Ми не, само масло предлагаме за сега.
Аз съм Светли, тя е Светли, ние двете сме Светли. Здравей, Светли! Здравей, Светли! Светли? Да, Светли! Светли? Да, кажи Светли! Моя страна, моя България, моя любов, моя Ела представи на Бога. Къде са? Дай топка! Крайния резултат. Имаме втора! It was at this moment he knew. He fucked up. Направи си сам. Колко даваш на този метод от 1 до 10? 10. Върнах всяка топка, върнах всяка топка. После се оплаквам от парите на училището. Как да стане? Как да стане? Хора, морска сирена. Не знам. здравейте хора, с Стефи се учим как да танцуваме забавно. Много приятно. Да, е така работа, да се път го изкушим на време. Todas las noches. I've got a special power that I'm not afraid to use. Every waking hour, I discover something new. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land and sea, I've got the power if I just believe. Land and sea, the world's my oyster. I'm the pearl, no ordinary girl. Пак искаме нещо. Хора, понякога трябва да жертвате егото си за такива кадри. Коя е любимата ти българска патриотична песничка? Не знам. Как може да не знаеш, ти си срам за културата на българското общество? Какво ще правим сега? Скандали! Мен не ми е до долягане. Нещо се ма натиска, ами то живота ма иска от самото начало. Не е вярно. Нещо не вървим по тата, брат.
чакай. Прилично разпакива вчера. 20 минути бакли, бе. Коментирай, как се положи? Много съм хайпна на това. Я не знам. Застрели така за постера.